него колко много пара има и не може да снимат. Да. Аз ще пак казвам, виж сега, че сте видим колко много пара ще има. А, да, виждам. Виждате? Да, като ти това не са си нам така. Да. Когато се близко от такива трябва да видя хора далече, за да се махне пара. Thank you.